С Бобо ходим от рождения един. Който беше на 25. Август, да, обаче има огромна разлика, защото с него историята ми е доста дългичка. И не са познати вчера. Да, извинете. Познаваме се от доста време, още ходих с един лохман. Наречен Гецата Стоянов, като следи го във Фейсбук. Вижте му грозния фейс. Стива си тропала. Знаеш, ако бях му написала на една снимка, гледам и си чуя, как мога да съм ходила с такъв букук? И той ми струва коментара. А имаш 6 лайка. Дай написа я в устата и някакъв негов приятел му написал как е го сложил. Написал ме в устата. Нещо е такова, или я в устата, нещо е такова ми беше написал. Някакъв негов приятел му написал как е сложил. Бе, боже! Защото му го е слагал в устата или където и да било. Бати смешника. Тъй, с Бобо историята ми не е започнала от вчера. Него си имаше нещо, още като ходих с него. С него в скоби и Гец. Разбирате. Значи Гецата си пак е ревнувал справо. Кома е бе. Аз тогава не знаех, че по-ма харесва. Мисля, че го знаеше. Май не. Диент. Да, спирал, защото ме мърза. Добре, ме да ме мързо ставаш.